вече се движа зад или по-скоро под крепостта в местност Ордово гнездо. Ето и не отгоре. Така, тук има една пътека, която всъщност обикаля тази крепост. Но ние днес няма да правим тази обиколка, защото времето е много неподходящо, мокро и хлъзгаво е и освен това е много студено. Затова ще избера един по-слънчев ден, в който ще направим една обиколка пълна. Поне ще се опитам да преминем през повечето подходи и входове към тази крепост и да разгранича ясно трите и нива. Но, както и да е, това няма да стане днес, понеже времето не ми позволява. Сега ще направим някоя друга снимка на водопад Косите, така нареченият водопад Косите. Всъщност имената на българските местности и крепости, водопади и така нататък са много колебливи. Всеки обича да се кръщава някакси. Ето е гледката. И тук, разбира се, хоп, ровчета, такива и манярски. Някои решават да си копаят така, за да си задоволяват любопитството. Но тук със сигурност виждам аз как ще задоволя моята потребност да заснема всичко това от високо. Защото се разкрива много добра панорама. Особено през този сезон, когато растителността е по-оскъдна. Ето, още една дупчица. Ровили си като картици. Уникална панорама. Доста страшничко е. Ето пада отгоре от високото. Вау! Така всъщност го заснемам в абсолютно целият скок на тази река. Кузлиманска река. Височината не е за тези, които се страхуват. Уникално. Тук си има едни 60 метра надолу. Дайте, какъв пес. След малко ще снимам и вече като слезна долу.